Някои от населените места с прекъснато електрозахранване останаха и без вода, съобщи областния управител на област Русе Галин Григоров. Въпреки че се работи непрекъснато по отстраняване на авариите, снегонавяванията и падналите дървета затрудняваха отремонтирането на участъците. Затова бе поискана помощта на военните, които разполагат с автомобили и техника с висока проходимост. Екипите на ВИК оператора и на електроснабдяване Север работят активно. Заради многото прекъснати електропроводи и паднали дървета е затруднено действието и отремонтирането на доста от участъците. В тази връзка сме поискали съдействие от Министерството на отбраната. Ще бъде дадено съгласие и поделението да включи в дейностите на електроразпределението и автомобили и техника с висока проходимост, за да може екипите на РП Север да си свършат работата по възможно най-бързият начин. Не е имало сигнали за бедстващи хора на територията на областта. Имаше проблемни закъсвания на автомобили с хора на хемодиализа, но екипите на пожарна безопасност и на пътно поддържане оказаха необходимото съдействие. Шофьор на ТИР с бургаска регистрация, който идва от Румъния, закъса в района на русофилите по пътя за Разград заради непочистен участък. Какво е това нещо? Една братска Румъния, сега да се погледни, всичко е черно, пътищата им са, нали оттам идвам. Какво е това? Голям град, срамота, водиш се за четвъртия град. На какво прилича това нещо? Спря да вали, от 2 часа минават 2 трактора с дигнати гребла. Нищо не мога да кажа, стоката ми е такава, че трябва да се прибира до Бургас. От снощи съм спрял, бях на паркинг и излязах. Града ме подведи, че е черен, пътя е черен, а туката и изхода е под всякаква критика. И все ние сме виновни. Все шофьорите им пречат. През деня пътищата в Русенско бяха проходими при зимни условия за леки и лекотоварни автомобили до 12 тона, като единствения участък от републиканската пътна мрежа, където работеха две машини на пътно поддържащите фирми, беше пътя между Обретен и Киценово. Русе-Силистра пък бе затворен за преминаването на всякакви превозни средства. Имало и инцидент със закъсал тир в района на бившето КТМ, който бил изтеглен от специализирана техника.